Минните отпадъци са предмет на една директива на Европейския съюз. Тук се включват отпадъците от откриване на рудното тяло, така наречената откривка. Отпадъците в хвостохранилищата също са такива минни отпадъци и те остават хилядолетия след нас да въздействат, особено ако не са предприети необходимите мерки, а те в България, мога да ви кажа практически, че не се предприемат предварителните мерки, изграждане на различни изолации. Практически е невъзможно да се ограничи въздействието най-вече върху водите. Самия рудник, самото открито рудно тяло, насипища и хвостохранилищата са нещата, които ще въздействат хилядолетия след нас. Ние имаме много такива примери в България. Един такъв пример рудник Медет, който в началото на 90-те години вече е тотално изоставен. Изчерпано е рудното тяло, не може да се добива там и в момента самия рудник е пълен с богат разтвор от метали. Примерно концентрацията на мед може да достигне 5-10 грама на литър, което е богат разтвор. Това при една добра технология може да се извлича мед от този разтвор. Този разтвор дренира постоянно в подземните води, прелива през рудника. Насипища, които са изградени в района, бълват огромни количества. Това са хиляди кубици дневно с изложени разтвори на откривката. Когато водата премине през тази скална маса, оголените минерали, те се окисляват от водата под въздействието на въздуха също и се отделят едни кисели разтвори. Река Медетска, например, може да достигне до 40-50 грама на литър мед във водата. Това е, вие не можете да си представите колко е това нещо. В смисъл, това е една бучка, е такава, колкото грахово зърно, са 50 грама мед, която плува в 1 литър, т.е. в две такива малки бутилки. Те естествено... Точно така. Тази река Медетска се влива директно в река Тополница, която пък е алкална, защото пък над нея има хвостохранилище. Хвостохранилище дренира алкални води, защото то е пълно с вар от флотацията. Варта е един от елементите, който се използва в флотацията, заедно там с различни химикали. И понеже тази вода е алкална, т.е. основна, другата е кисела, когато се смеси тази реакция и всичко това, което е във водата като метал разтворен в иони, се свързва в едни такива комплекси, които са неустойчиви естествено. Те се разграждат по-надолу по течението. Реката е мъртва, в смисъл няма клетки в нея, няма живот в реката. Всичко това се натрупва в хранителните вериги надолу. Стотици хиляди хора по течението във водосбора на Тополница и съответно на Марица са свързани с тази река. Те добиват водата си, има кладенци в терасите на реката, от която се напоява, от която хората пият. Тези метали след това отиват там.